Здравейте YouTube, аз съм Balwave. Днес с мен е Варус, админ в Gameplay България, знаете. И... нещо ще ми кажеш? Ами, ще има в описанието. Да. Сървъра не е точно нов, от доста време, но в момента реснахме лората, тъй като на играчите не е интересно. Вече нямаше къде се строи общо взето. Да. Фак, видяхте епик падаме. Добре. Сам... Това не го гледайте, това е само за няколко такова. За малко не е за винаги. Сега ще ви разведа малко и пак какво съм направил. Тук да, Smite 4, Knallback 2, Looting 2, кирката Unbreaking 3, каската ми е много хубава, Protection 4, Respiration 3, Aquafinity 1, Far Protection 3, така, да. Не знам как да го оправя това недъгаво нещо. Прави ми картина, ето виждате ли как става? Се дразнам. Така, ви разведа из хома. Ето печка 1, печка 2, крафтинг тейбъл 1, чест да растя с легнята. Това са ми всичките неща. Имаме X и Farm, знаете на какво. Беден съм в момента на ресурси. Сега събирам лево за ето чест да си оправя, бутичките си ги оправи. И да ви покажа са тъпите мечове. Някои са тъпи. Всичките това и тия хелмети гащи са на всичко на 300 лева. И сега да ви покажа какво ми се падна днеска. Knallback 2, Banner of Artopus 4, Looting 2, тъпо. Banner of Artopus 4, тъпо. И сега следва най-якото. Sharpness 4, Knallback 2, Fartpack 2. То меч ми се падна от раз. Се кефа. И ето го това, който ми се падна преди точно 3 минути. Меч и да. Да ви разведа и сървъра. Large. Сървъра в момента е такъв още недоразвит смисъл. Виждате, съжалявам за този бък, който се получава. Трябва да хвърлям айтем, за да ми зареждат чънковете по-бързо. Това е бос евента, значи всяка вечер тук от 8 часа се спават всякакви мобове. Точно на тази арена, смисъл сървъра, нали, е рестартът от 3 дена горе-долу. И на тази арена до сега не съм карал евент да бъда на такъв. Да предполагам, тук са играчите, долу ще са зомбитата, падате и почвате да се цепите, нали? Пребивате се. Ако изгубите айтеми, не се връщат, нали така? Алло? Да. Изгубите ли си айтема, си е ваш проблем. Да. Значи, искам да кажа, спамват се всякакви мобове, уидъри, ендър драгони, зомбита, скелети, пигмени, всякакви неща. И също, ето го новия джал, който ме кефи много повече от стария. Само да ето малко Room 5 вместо от едно, нали, така нататък. Ето, мога да видите Free Rooms, един ден безплатно, нали, до живот без пари, за резервациите 166. Ако нямате собствена стая, викнете админа да дръпне ръчката. Така. Ето ги, всичките са еднакви, нали? Еднакви са. Да. Това е при... Днеска джалнаха няколко човека, защото са тъпи. Не. Малко май ще обърка реда. Не, няма значение. Не ми пука. Не знам, аз не съм го правил, така че... Добре. Значи, ето Warp Mine. Fuck you, sorry. Warp Mine, тук казвам за хората, които не знаят. Вътре се слагат супер много руди, диаманти, емералди, кол,
лут, глас, каквото се сетите, бедрок има, глоустон, всичко, абсолютно всички айтеми, които може да се купат. В смисъл блокове, стъкло, бедрок, глоустон, диаманти, нали, които ги избрих тук що. Те се спамват, имате колко? 20 минути, последния път беше, 20 минути. След 20 минути трябва да оберете възможно най-много ресурси. Аз, например, от такъв евент до сега не съм се връщал с по-малко от 3 стака диаманти и 3 стака кол. Да ви разведа из другите ларпове. Warcraft, да се надяваме, че няма никой там. Да, ето го там, някакъв далечината. Не съм заради личен, който идва към мен, аз ще отида към него. Това е Warcraft-а. О, шит! Уоу! Виждате как правят нуловете. Ще ви разведа някой друг път из Warcraft-а, когато най-вероятно ще имам флай или нещо такова, за да, нали, да не мога да ме бият. Да ви разведа и тук из къщата ми. Това всъщност е селце. Мама. Тук ми е enchant room. Made by Hunker Junker Me. Надолу ми е това мината, която няма да слизаме сега. Тук нагоре мисля да дигна една стаичка. Ето селцето, горе-долу не е нищо, нали, кой знае какво. Ето, ще ви го покажа. Там има къщички, Snow Biome. Някой беше обрал фермите преди нас. Да, виждате, това тук загрозява всичко. И ще питам екипа на сървъра дали може да се махне, защото все пак не е честно. Това в наша собственост почти. Оградата, която ни дали. Селцето е много голямо. И не знам, ако Варус има нещо друго да каже. Ето го Jungle Biome. Красиво. Освен да кажа, че всеки ден има евенти. Казах го, от 8 часа. Бос евенти, майн евенти, имаше още много евенти, но тъй има като... дроп евент, бос евент, какви други евенти има? Освен дроп бос и там. Евенти... не, че имат много, но екип няма евент мастери, които да създават. Аз сега ще си пускам кандидатура за евент мастер. Да ви кажа, изпуснах. И най-вероятно ще видиме. Дай Боже, след няколко, не знам, месеца едва ли не, да ме направят бос, евент мастер. Ще правя много клипове, за всеки евент най-вероятно ще има клип. Всеки ще е различен, няма да са едни и същи, са разнообразни евентите. И какво друго да ви кажа? Вижте само, фак, бати лага. Слаб ми е PC-то, затова са. Значи, натам има як байом, натам има як байом, натам има... няма нищо и натам има як байом. Натам също много натам има байом пак. Готин, такъв слайм. Чай, да. Искаш да се телепортира, аз ще го... Да се телепортирам ли вече? Правим това, да. Значи искаме да ви покажем бъдещата ни... Шит. Вижте колко ендърмени са спавнали. Това ни е примитивната фермичка, която най-скоро време ще бъде довършена. Тя е довършена, ли? Направени си механизмите там горе деца. Само ще ви покажа колко бързо се дига. Аз съм втори лево, гледайте сега само от едно минаване. Ето няма да ги бия на връщане. Супер бързо се дига левел тук, много ме радва този спавнер. Вижте, почти 10 лева дигнах. Сега докато ги бия ще ви кажа, нали, значи ще имаме два холма, селото и там де се леда малко ще се портнеме. Искам да пишете отдолу в коментарите какво искате да направим за следващия епизод, защото нямам никакви идеи, едва ли ще ми хрумнат.
Не, ще ми хрумнат, базикам се. Ще ми хрумнат идеи. Исках за този епизод да направя един енчант на нещо, ама ние нямаме ресурси. Варус, Да. може ли 2 дъма за да енчантна за клипа един меч? Ще му ги върна. Честен съм. Ма не ми го гифка, аз пъркам до теб. После ще дигнем 25 лева. 300 лева. И сега, хора. Това ни е холма. Това просто ще е спална. На холма. Да, спална на холма е това. Иначе ще има къщички, доколкото разбрах идеята, нали? Нещо като къщички ще има. Тук ще живеем май 3, ако не е повече, не знам, както главния каже, т.е. Варус. Варус освети малко, защото ме нападат зомбите от всекъде. Вижте какво става, гонят ме 50 спайдера. Освети малко земята, па после ще такова. Мама видео. Сори, хора. Дигаме. Така ще ми дадеш ли 2 дъмата? Аз си ги пуснах тук. А? Пуснах ги тук от другия край. Димент. О, yes. Къде са, не ги виждам. Там ли някъде? Тук така. Уц. Дигаме 300 лева и приключвам с клипчето. Взели ги? Да, взех ги споко. Мерси. Ще ги върна. То админ. Но пак ще му ги върна. Защото искам да няма дразги в екипа. Оунера на сървъра. Как се пишеше? Как се пишеше? В сървъра. Къде? Фория ли? Ами, главният на сървъра, Виктор. Еми, да, Еуфория. Еуфория, да. Той много рядко влиза. Кой, какво да ви кажа, докато дигам тук, не знам. Най-вероятно, ние имаме страница във Фейсбук, нали? Мисля, че имаш, но само за сървърите. Ако има страница там на това, на сървъра, ще бъде долу в линка, ако може да я лайкнете. Да я лайкнете. Сега видим кой е следващия тъп меч, който ще ни се падне. Сори за дрезгавия ми глас, не знам що така. Готови ли сте? От кой път да го енчантна? Не знам. Това не ми харесва. Ето този. Има лутинг 3, тъй че още не ми пука. Важно, че има лутинг 3, вече имам 1, 2, 3 меча с лутинг. Значи най-вероятно ще взема този, защото... да. Тия мечове най-вероятно ще ги продам без след този. Хвърлям, казвам ви, хвърлям всякакви айтеми на спауна е така. От брони до дърво и всякакви. Дъмата съм хвърлял много. Когато забогатея или когато ме направят админ в бъдещето време, най-вероятно ще хвърлям много айтеми на спауна. Много. Около минута. Пък който дойде, ще вземе нещо. И IP ще бъде долу в описанието. Това беше от мене. До нови срещи. Чао!